Здравейте, приятели, и добре дошли в още на Майнкрафт пародия! Защото не е правена до сега. Днес ще ви изгубя времето със строене на... къща. Какво ще кажете да започнем? Вау! Моята къща е красива! Надявам се наистина да се случи нещо лошо с нея. Не! Никъде няма да ходиш, шибаняко! Ти... опитваш се да се измъкнеш? Дай ми този къс! О, не, моля те, не съм искал да причиня вреда. Не съм искал да причиня вреда, Не, ще ти покажа вреда. Виж тази чурка. Да, и е само за тебе. Не, моля те, не съм искал да причиня вреда. Ти ще здариш моята къща, сега ще ти гръмна твоята простата. О, срамът. И ти идваш с мен, майната ти шибаняко.